Погледни в очите ми, вдишай и издишай. Продължавай да гледаш в очите ми и продължавай да вдишваш и издишваш. Скоро клепачите ти ще натежат. Ще почувстваш отпадналост и сънливост. Продължавай да гледаш в очите ми. Вдишвай и издишвай и бавно затвори клепачи. Усети дишането си. Слушай го. То ти дава живот. Носи цялата интелигентност, от която се нуждаеш от Вселената. Това е твоята интуиция. Твоето дишане е като танц. Навътре и навън. На едно вдишай, на две издишай или едно вдишване и две и три издишвания. Никога не е само вдишване, вдишване и вдишване. Никога не е само поемане, поемане на емоции, болка или хора, каквото и да идва към теб без подбор, без да освобождаваш нещата, от които вече нямаш нужда. И никога не е само издишване, издишване и издишване, като раздаване на любов, грижа, пари или внимание, каквото и да е, без да получаваш в замяна. Твоето дишане има естествения ритъм за вземане и даване. Има реципрочност, баланс и хармония. Всяка връзка се състои в това даване и получаване, като танц, който танцуваш със своя партньор, съпруг или съпруга, или със себе си. Винаги е даване и получаване, защото това е естествено. Това е вселенският закон и това е, което те прави жив или жива. Така че вдишай и получавай цялата радост, любов и щастие, които заслужаваш. Ти си личност, заслужаваща обич и уникалност. Ти си ти. Сега издишай цялото напрежение, болка и обида. Освободи от тялото си цялата тази болезнена енергия и позволи само на щастието да влезе в теб. Заслужаваш да изпитваш щастие и да бъдеш обект на любов. Заслужаваш уважение и радост. И нека да бъде така.